Добър ден, добър вечер, добро утро, прекрасен свят! Аз съм Наталия Неделчева от България, а вие сте в ефира на предаването Гласът на поета в България, излъчвано по радиостанциите на FM 105,5 МГц на Радио де Corrientes, както и чрез уебсайтовете radiodecorientes.com.ar и Radio Corrientes wordpress.com от Лас Ерас, Санта Крус, Аржентина, както и от Венецуела по радиото La Voz de Poeta и на неговия уебсайт lavozdepoeta.wordpress.com. Добре дошли всички в нашия малък оазис на любов, красота и смелост. В предаването Гласът на поета в България ще имате възможността да се докоснете до дълбините на душата на поета и да наблюдавате, сякаш през калейдоскоп, различните нюанси, с които е осветен животът на всеки един от нас. Щастлива съм да ви представя този нов проект, чиято концепция е да ви вдъхновява, озарява, удохотворява и да ви помогне да се отпуснете от ежедневната суета. Аз съм тук с вас, за да ви съпроводя в нашето малко пътешествие в света на поезията. Отпуснете се и си представете, че сте върху крилете на ангел, който ви пренася в един магичен и различен свят. Почувствайте това пътуване с всички свои сетива. В това предаване ще чуете стихотворенията "Ангел на греха", "Пулсът на времето", "Тази нощ се спуска безшумно", "Само миг", "Легенда за любовта", "Неудържима страст", "Тихо изгаряне".